Здравейте, представете се. Здравейте, аз се казвам Иван Маринов. Аз съм Тодор. Аз съм Александър. На колко години сте? На 10. На 10. Той ще е много несигурен. Да. От колко време са ученици на English House? И 2 или 3 години по-скоро. Две. 2 пъти са били на От лято мама. занимаване. Защо решихте, че имат нужда от уроци по английски? Защото не знам английски. Да. Основателна причина. Най-краткият отговор по принцип английски език си е още прият навсякъде и това е първият език, който всеки би трябвало да знае. А как открихте English House? Мисля, че приятели. С препоръка. Да, с препоръка. Какво ви харесва на вас в уроците? На мен ми харесват игрите. На мен ми харесват бинго. Значи и на теб игрите. За децата чрез игри се учи. И новите думи. О, ти харесват? Да. Само да учиш. Ари, коя е любимата игра? Бинго. Добре. А на вас какво ви харесва в обучението тук? Ами, удобното местоположение и съответно, че децата развиват своите знания. Добре. Това са ми всички въпроси. Накрая винаги завършвам с бихте ли ни препоръчали на други родители? Разбира се, да. А вие на други деца? Да.